Здравейте хора и добре дошли на новото видео на Играй с мен, детски играчки! Днес ще разопаковаме нещо специално. А именно, какво е това? И аз си задавах този въпрос, защото някой друг ми подготви играчки, които да разопаковам. И да, каза ми, че не са типични играчки за мен, но ще е забавно да ги разопаковам. И разбира се, сега ще видим какво е това. Това са Eraser, гумички, кейк и айскрим, т.е. тортички и сладоледчета. Мислих, че са мини сквиши играчки, но са прекалено твърди, така че са гумички. За деца над 3 години са подходящи. Да видим това. Добре. Разопаковам ги. Това е един мини хот-дог. Добре. Не мирише на храна, естествено. Не може да се яде, твърди са. Въпреки, че изглеждат вкусничко, не се ядат. Мини играчки. Мини фастфуд, пържени картофки. Това е шейк, ягодов. Имаме тортичка. Изглежда като емоджи торта. И тук имам един бургер. Изглежда вкусно. Може да се разглоби. Добре. Може да се направи салата. Добре, малко трудно се затваря. Браво на мен. И тук имаме сандвич, гумичка, който също се разглобява. Добре. И сега да разопаковаме и другата опаковка. Не знам какво пише, пише на китайски. Така че да отваряме. Много добре. Така. Тук на маста ги слагам. Всичките изглеждат много сладичко. Не, не ухаят на вкусно, но това са много години и сладки тортички. Това е ягодова торта, някаква чиз торта според мен, сладолед, сладоледна клечка с ягода, може би. И сладолед с зелено, може би пистачо. И оранжев сладолед. И кекче. Не може да се ядат, разбира се. Въпреки, че изглеждат вкусничко. Като ги гледам, направо ми се дояде. Но какво с това? Това са гумички. Трябва да ги изпробваме, според мен. Да видим, като напиша нещо. Например, ще напиша някакво готино изречение. Например, нещо, което е истина. Аз съм готина. Така, аз съм готина. Изречение, което е истина. И така, сега ще видим дали ще се изтрия. Да се опитаме. Да! Добре, наистина работи. Трият. Така че са работещи гумички. Даже много добре работят. Супер. Картофките работят без проблем. Да видим с бургера. Малко ми е странно да трия изречението, защото все пак е истина. Да видим сега само наденичката. Да, и тя работи. Супер. Много яко. Мисля, че и тези ще работят без проблем. Да. Работи. Добре, хора. В тази табла има сладките неща и те трият. И отстрани са бързата храна.
И ще напиша отново изречението, защото е странно да изтриеш изречение, което е истина. Да, аз съм готина. Така че да. Какво ще кажете за нашия сет от гумички? Сладки неща. Мисля, че е много хубав сет гумички. Знам, че е лятна ваканция, но може би може да се използва в училище тези гумички. Бих казала, че любимото ми време в училище беше, когато свършиха контролните към края последните дни. И тогава имахме купчина свободно време и можехме да гледаме филми, да правим други неща. Абонирайте се за нашия канал и ще се видим следващия път. Чао!